Добър ден, драги зрители! Пред нас се намират двамата победители в конкурса Мистър БГ Волейбол 2015. Който е първия Мистър БГ Волейбол, а това до мене е Борислав Атанасов, който стана на второ място. Сега ние ще им проведем едно блиц интервю, на което двамата ще отговарят въпроси. Гордън е централен блокировач, а Борислав е играл на поста диагонал. Кой пост е по-атрактивен? Мисля, че всеки един пост в волейбола си носи неговата атракция и неговата важност, така че не мога да ги разпределя кой е по. Има постове, без които волейбола не може и те се знаят. Но смятам, че атракцията в самия спорт, а не в индивидуалните изпълнители на този спорт. Ами това са два коренно различни поста и всеки може да прецени само за себе си кой е по-атрактивен за него. Иначе и двата поста са доста интересни. Как се записахте в конкурса за Мистър БГ Волейбол? При мен нещата станаха много на шега. Един приятел ми спомена, че ще се организира за първи път такъв конкурс и чисто от забавната гледна точка на нещата реших да се запиша и го направих. Ами аз разбрах, че две момчета от нашия отбор са записали и от ръководството ме попитаха мен също дали искам да се запиша и аз просто не отказах. Къде научихте за резултата, че сте втори и първи в конкурса? Ами благодарение на сайта BG Volleyball разбрахме за резултатите, както и следяхме целият конкурс, как се движи с въпросните останали участници. Така че благодарение на сайта и на много хора, желаящи да разберат, разбрахме за позициите, на които бяхме поставени. Ами аз бях на път за състезание със старш на възраст и ми звъна един приятел от Тетевен и ми каза, аз първоначално не повярвах, но след като проверих в сайта, разбрах, че съм аз. Каква беше първата ви реакция, като научихте резултатите? Ами, определено е приятна емоция. Не може да се отрече, че да си в призовата тройка на каквото идея е постижение, защото си направило нещо, което е било оценено от други хора. Това е най-големия приз и най-голямата знание, защото хората са те оценили, не те самия. Лично аз много се зарадвах, бях също така много изненадан и чувството е много приятно наистина. Как реагираха околните на вашите успехи? Всеки е с положителна емоция. Нормално е, когато приятелите са ти истински приятели, те винаги застават за всяко едно нещо, което правиш, така че емоцията беше приятна за хората, които знаят за това. Ами всички приятели много се радваха, но най-бях щастливи моето семейство и които най-много ме подкрепиха. Има ли повишено внимание от женската част, след като станахте в първи и втори? Не смятам, че един конкурс трябва да акцентува върху това какво ще е вниманието от нежния пол. По-скоро да популяризираме този наистина много хубав и красив спорт. За мен лично е по-важната идея. Хората трябва да спортуват, мъже, жени, няма значение. Спорта е здраве, спорта е дисциплина и удоволствие същевременно. Така че дали има повече фенки или не, това зависи само и само от нас. Да, аз също съм съгласен с него. Наистина може да се каже, че има малко по-голямо внимание към нас, но... То винаги се е било. Да. Имаше ли забавна случка, която се разигра по времето на конкурса около вас? Забавна случка? С конкурса, да. Тъй като бяха няколко етапи и първият етап спечелих незнайно как. Много хора ми се обаждат и почнаха да ми честитят, нали, честито спечелил си конкурса. Аз също не бях наясно как точно ще протече целият конкурс. Но ефектът от това, че много хора се обаждат да честитят нещо, което всъщност още не е факт, беше наистина забавно. При мен забавната част беше, когато започнахме да пишем стихотворенията, защото тогава наистина много се забавлявах и трябваше да вкарам много въображение. Да. Тук въпрос е за стихотворенията. Помните ли вашите четиристишия? О, не, аз съм снощен и нищо не се помня. Аз също писах го отдавна и не си го спомням. Какви са вашите цели сега? Ами, целите, както винаги, са такива, каквито бяха и преди да се запиша в този конкурс. Наблягам повече на личното развитие и професионалното такова. Развивам дейността, в която съм тръгнал да се развивам. Макар и спорта малко на заден план в момента, но това е. Просто
продължаваме напред по начина, по който сме били преди въпросния конкурс. Ами аз искам да успея в първенствата, да получим добри резултати и да се класираме напред. Какво искате като подарък от дядо Коледа? Нещо, което винаги съм си пожелавал, няма значение с повод или без, просто повече време на тази земя. Човек трябва да има време, за да може да си вземе всичко, което може да му даде. Неимоверно в тази динамика и това забързано ежедневие, времето и здравето са двете основни неща, които липсват. Аз искам повече щастие и повече време с близките ми, защото напоследък не мога да им делям толкова много време. И за последен въпрос, с който завършваме, има ли място конкурса БГ Волейбол във волейбола у нас? Смятам, че това е една много добра инициатива да се популяризира наистина уникално красив спорт като волейбола. С такива конкурси, с повече медийна изява, смятам, че това е едно много хубаво начало. Много хубаво. Без съмнение има място, защото този конкурс, както каза, той наистина популяризира волейбола в България. Много мои приятели започнаха да се интересуват от волейбола и дори иска някой да се запишат. Както виждате, драги зрители, конкурсът има място в волейбола, нас популяризира волейбола и се надяваме от тук нататък да има все по-голям интерес към конкурса Мистер БГ Волейбол. До нови срещи! Това ли беше? И ние благодариме.